имате много хубав град. Едно от най-хубавите неща на града е неговата площад. Аз се радвам, че съм имал възможност да участвам в създаването на този площад и пешеходна зона. И благодаря за високата оценка, която колегите ви там дали на този проект. Трябва да ви кажа, че през създаването на проекта, след неговата реализация, съм получавал само похвали и също съм се интересувал непрекъснато как се съхранява площада и как се поддържа. И съм изпращал много пъти писма до общинското ръководство да ги похваля, че поддържат площада, че се грижат за него, че е чистен. Но едновременно с това през последните години изпратих и няколко писма, с които изразих възмущението си, неудоволствието, че не се поддържа площада, че се допускат да се правят нерегламентирани промени по отношение на подпорни стени, по отношение на пейки, на градския дизайн и най-груби нарушения с унищожаването на тази трите колони с фонтана и изграждането на тези три градски там, което от самия главен архитект чухте, че е едно незаконно действие, както и тази реформа и много други неща. От последните години непрекъснато правя писма до кмета и до общинския председател на общинския съвет с възражение за това, че не се поддържа както трябва площада и че се допускат промени. Това, което в последния момент видях като проект, надмина всичките ми очаквания. Тотално да се унищожи една ценност, която е постижение на една епоха от преди 30 години. За мен това е престъпление или много голяма далавера. Извинявайте.